Здравейте на всички! Замисляли ли сте се някога какво би станало, ако светът ни се развива по сценарий, написан преди стотици години? И какво, ако най-важните страници от този сценарий просто сме пропуснали или забравили? Нострадамус и Ванга са известни на всеки. Но днес ще си говорим за други, забравени пророци. Техните думи, написани по различно време и в различни краища на планетата, описват удивително точно именно нашия 21 век. И да, те предсказват края. Но не такъв, какъвто си мислите. И така, какви са тези предсказания? Историците ги смятат за съвпадения, скептиците – за измислица, но някои детайли карат да се замислят дори и най-закоравелите прагматици. Човечеството винаги се е страхувало от края на света. Всяко поколение е виждало знаци за апокалипсис във войни, епидемии и катаклизми. Но какво, ако за първи път в историята виждаме как няколко напълно различни древни пророчества започват да се сбъдват едновременно? Нека да разберем какви са тези предсказания и дали трябва да ги приемаме на сериозно. И така, нека започнем с едно от най-странните и може би най-конкретни пророчества в историята на католическата църква. Става дума за пророчеството на Свети Малахия. Представете си, 12 век, Ирландия, архиепископ на име Малахия поема към Рим. И там, според легендата, му се явява видение. Той вижда дълга поредица от всички бъдещи папи, чак до последния. Поразен от видяното, той записва всичко това под формата на списък от 112 кратки и много загадъчни фрази на латински. Всяка фраза е своеобразен прякор или намек за съдбата на един от понтифиците. Честно казано, много историци смятат този текст за изкусна фалшификация, създадена много по-късно, през 16 век. Но ето кое е наистина интригуващото. Дори и да е фалшификат, неговият автор се е оказал удивително прозорлив. Например, папа Йоан Павел II е описан с фразата «От труда на слънцето». И какво мислите? Той се е родил в ден на слънчево затъмнение и е бил погребан в ден на слънчево затъмнение. Неговият приемник, Бенедикт XVI, е наречен славата на маслината. Символът на Бенедиктинския орден, в чиято чест той е приел името си, е именно маслиновата клонка. Твърде много съвпадения, не мислите ли? Но най-зловещото ни очаква накрая. Списъкът свършва. Папа Бенедикт беше 111-тият в този списък, а под номер 112 не просто стои фраза, а цял абзац. Той говори за последния папа, Петър Римлянина. И по време на неговото управление, цитирам, «Градът на 7 хълма ще бъде разрушен и страшният съдия ще съди народа си. Край». И ето главният въпрос. Дали сегашният папа Франциск е именно този Петър? Все пак светското му име е Хорхе, а не Петър. Но баща му се е казвал Пиетро, което на италиански означава точно Петър. И той е първият папа от Новия свят, земи, където масово са се преселвали хора от Италия, т.е. римляни. Подробности, които ни карат да се замислим. А сега, нека се пренесем от средновековна Европа в Америка от началото на 20 век. Тук живял един човек, когото наричали спящият пророк. Името му било Едгар Кейси. Той не бил нито светец, нито учен. Обикновен фотограф от Кентъки с невероятен дар. Кейси можел да легне на диван, да затвори очи и в състояние, наподобяващо дълбок сън, да отговаря на всякакви въпроси. Поставял диагнози, предсказвал борсови курсове и надниквал в бъдещето на цели народи. Сред хилядите му четения, както ги наричали, има няколко особено обезпокоителни. Кейси често говорил за предстоящо изместване на земните полюси. Той твърдял, че в началото на 21 век ще започнат такива глобални геологически промени, че световната карта ще се промени до неузнаваемост. По думите му, част от Япония щяла да потъне. Северна Европа щяла да се преобрази за миг. А в Америка големите езера можело да се слеят с Мексиканския залив. Звучи като сценарий за холивудски блокбъстър, нали? Но ето в какво е работата. Същият този човек с поразителна точност предсказал началото и края на двете световни войни. Предвидил е краха на фондовата борса
през 1929 година. Говорил е за добиването на независимост от Индия много преди то да се случи и дори описал откриването на лазерите. Всичко това ни кара да се отнесем към думите му за предстоящите катаклизми малко по-сериозно. Възможно е неговите видения да не са просто фантазии, а реално предупреждение, че нашата планета я очакват сериозни изпитания и нека най-накрая да погледнем още по-навътре в миналото, в Древен Рим. Там е съществувал сборник от свещени текстове, ценен над всичко, сибилските книги. Легендата разказва, че са били донесени на последния цар на Рим от тайнствена пророчица Сибила. Тя му предложила да купи 9 книги на огромна цена. Царят Пемтъра се присмял. Тогава тя изгорила 3 книги и предложила да купи останалите 6 на същата цена. Царят отново отказал. Тя изгорила още 3. И тогава царят, уплашен, купил последните 3 книги на първоначалната цена за 9-те. Тези книги се съхранявали в храма на Юпитер и към тях се обръщали в най-тежките за Рим времена. За съжаление, оригиналите изгорели по време на пожар през първи век пред Кускускамбис, но са се запазили по-късни версии, които са били преписвани и допълвани векове наред, включително от юдейски и християнски автори. Именно в тези по-късни текстове се намират удивителни редове. Те говорят за последния 9 век на света. Това ще бъде векът на огън и желязо, когато знаци в небето ще управляват хората, а земята ще се разтресе от нечестие и морето ще се издигне до самите звезди. На пръв поглед това са много мъгляви и поетични образи, но нека се опитаме да ги погледнем през призмата на нашето време. Огън и желязо, не прилича ли това на описание на епохата на индустриализация и войни? Знаци в небето? Нима това не са сателитите, които ни осигуряват GPS и интернет, буквално управлявайки живота ни, а с земята, разтърсваща се от нечестие и издигащото се море, не е ли това пряка препратка към съвременните екологични проблеми, глобалното затопляне и топенето на ледниците? Тези древни думи, написани в един напълно различен свят, изведнъж придобиват плашещо съвременно звучене, а ето тук е и най-големият обрат. Когато разглеждате тези пророчества по-отделно, те изглеждат просто като интересни исторически артефакти. Пророчеството на Малахия говори за криза на вярата и властта. Едгар Кейси – за геоложка нестабилност и природни катастрофи. Сибилските книги – за технологично доминиране и социални сътресения. Всяко едно по-отделно звучи като плашеща история, но какво, ако ги погледнем заедно? Разкрива се една удивителна картина. Тези забравени пророци, разделени от векове и континенти, сякаш описват 3 различни аспекта на един и същ глобален процес. Те не предсказват, че един ден на Земята ще падне астероид. Те говорят за друг край на света. За края на света, какъвто го познаваме. Те предсказват края на старите идеологии, на старата климатична стабилност и на стария социален ред. И най-поразителното, всички тези процеси се разгръщат пред очите ни точно сега, през 21 век. Това не е толкова предсказание за бъдещето, колкото диагноза на настоящето, поставена преди много векове. И така, какво? Да паникьосваме и да строим бункер? По-скоро не. Възможно е главната мисъл на тези пророчества да не е да ни оплашат, а да ни предупредят. Те говорят не за финал, а за велика трансформация. За време, когато старият свят се срива, за да може върху неговите развалини да се роди нов. Добър ли ще бъде той или лош, зависи вече не от пророците, а от нас самите. Благодарим ви, че догледахте това видео до край. Ако ви беше интересно, не забравяйте да харесате и да се абонирате за канала, за да не пропускате нови загадки от историята. А сега въпрос към вас. Вярвате ли в подобни пророчества? Или ги смятате просто за набор от съвпадения? А може би знаете за други забравени предсказания, които си струва да обсъдим? Напишете своето мнение в коментарите, ще ни бъде много интересно да ги прочетем. До скоро!